германец. 200 лева за малото семейство, нека да е жив и здрав. Цялата фамилия за малото семейство и за всички гости. Ако обичат фамилия Байровци, да заповядам всичките на хората. Нашия брат, нашия колега, майстор на зората от Мичо. За неговата сестричка, за Сада и за всички от фамилията. Яшаме Мичо, яшаме право.
фамилия остане когоро там. Айди цело фамилия още остане когоро. Ако обича много женица, да заповяда на хорото. Айде от жамо трота, Велкоро. Скитари за шампионите много специално. А Катаро Ришко, поздрав за своя баща, за Ангел, долата Шеври Музикаке. За Ангел, за брат си Агуш, за Серго.
За Гуш, за Серго много специално, за шампионите. За Ангел и за Рубчо специално. От Ришко специално. Thank you.
Let's go.
чул железната ръка, подарява малко семейство. 120 дни. Step 4, 70 lira.
80 лева за мъжеците, живи здрав! Васко Батишка, 40 лева! От името на Чорбаджиите умолява всички гости да си вземат късто. След да подарява на младоженците 100 лева, нека да са живи и здрави. Айде гости да си вземат местата. От името на Чорбаджиите всички гости да си вземат местата. От името Романко. Yeah.
65 дена на малко семейство. Без вас и то, без вас и то, без вас и то. Без вас и то да лавам, родика се ги давам, куто хоро теке деше, много нема ке сарам. Женците за чормажите и за всички гости, по тяхно желание каси се хорате, харете си. Шайте толовете си пошел. Ева, не сватова! Ела, че е шампиона!
ги зови! Ай за кучкара специално! За шампиона специално! Гясо! Гясо се ме насъкнава! Thank you.
Ти е за трябва на възхитане за шампионите, а най-бълте Боянко Феронахе и за Тони Сланика. 20 точки от Янко. И от Янко Бенкатор за Сан за европейското пеши специално. Ожив за своите тръби спечатал.
цъкно и да стопил по раз, как една лата, лесовски всака духо и още на сега се шампион. Thank you.
шампиони, за всички приятели, за всички вратовчени! Това с радно на Гелеса! Айде, Гелеса! За това са отристи шо са Серго, подръвно мато семейство 50 лева. Thank you.
Дами и господа, сърдечно неговото съпруга се благодари на новото семейство. 250 лева, нека да са живи и здрави! И за всички гости от Ангел, работа специално за всички гости. И за колегата за Кирчо, да живи и здрави. Don't panic, like it may happen.
господа, Ангел и неговата съпруга, които са се подарили на малото семейство 350 лева, нека да са живи и здрави! Thank you.
Дами и господа, партия Славка са благодари на мъжеците 240 лева и 10 точки за оркестъра. Са живи и здрави!